Здравейте, приятели! Включвам се от физическият ни магазин Тодор Тодоров Стор, за да споделим с вас, че вече сме официални представители на марката Адреналин. Адреналин е на пазара повече от 10 години, а техните модели се стремят да подчертаят индивидуалния стил на всеки един от вас. Характерно за тях е, че залагат на сертифицирани протектори и подсилени стратегически места, като гръб, колене, глезени, китки, предпазващи в случай на падане. Както виждате, кройката на това кожено яке го прави подходящо, било то и само за разходка. А основните елементи за по-добра функционалност ще ви покажа в това дамско текстилно яке. Именно вентилатори под плата, допълнителни джобове и защита от дъжд. Ето, че дойде